Здравейте! Днес следобедно бръснене сапун мод Индиго на хаоса в мамът. Защо Индиго? Избрах го заради цвета на ето тази кутийка, която реших леко да модифицирам. Изработена от бамбук. Вътре една семпла тапицерия с кожа. Оцветена е с индиго. С мастило за писалки. Получи се интересна визия. И реших да я вържа с сапуна. Какво стои вътре? Все още не е напълно доизмислен начинът на задържане на бръсначеш, който ще се бръсна. Става въпрос за ето това камисори. Благодарности на Пламен Доманов за съдействието за заточване, както и доизмислянето и направата на наподобяващото японски камисорита. Скосяването, бандажирането на дръжката с рафия, която направи той, заточването, теста за бръснене, който е гледал неговото клипче, е запознат. Кратки тактико-технически данни. Дължината на режещата част е приблизително 60 мм. Широчината е около 20. Общата дължина не съм я мерил, но е около 16, да кажем. 160 мм. Или 170 там някъде. Идеята ми е в кутийката да се държи камисорито. Все още не съм го доправил. Слагам го да легне и го затискам с един по-дебел донапрен и го завързвам. Това е. Просто елементарно важно е в момента да върши работа. Както Пламен каза, стропването е на навесен колан става трудно, затова преди малко едно старо българско точило. От една страна имаше паста, изчистих я, лепнах едно парче кожа, а от другата тук се вижда един син слой. Това е една пораста материя, която беше около милиметър, около сантиметър дебела. И залепих и швайфах, като дадох лек наклон, в смисъл в ръбовете е доста по-тънко, отколкото в средата. И по схемата, която той ми обясни за стропване, минах камисорито. Така, с приказките до тука, оставям го внимателно на мивката. Разбил съм вече пяната. Може би още една идея. Ще намокря лицето, ще кажа още няколко думи. Студена вода, ако може да се каже, че е студена, защото навънка е доста горещо. Така, камисорито е изработено чрез ковашка заварка на режещия ръб. Има стомана 80 хром В2. Това ще рече високовъглеродна стомана с 0,8% въглерод. Не е най-високо въглеродната. А гърбът, т.е. носещата част, е от Ст-30, т.е. за желязо, да го кажа. Ниско въглеродна стомана. Ще се опитам да покажа къде точно се вижда линията на заварка. Да
да пропусна да кажа, да спомена, че има вълнение относно предстоящото бръснене. Преди това, че да кажем нещо ново, вълнувам се до някъде. Как ще се представи? Ще се опитам да се събера и да бъда максимално себе си, за да мога максимално добре да разбера работи ли, не работи ли, и да се опитам в последствие да извадя някои изводи и да се направи следващо по-добро. Момент само. Тук бръсненето първо трябва да налучкам някакъв хват, за да ми бъде удобно. Едната страна става с бръснене. Назовават се мура и омоте. Брадата е на 4-5 дена. Изработено е на оджак. Е използвана пежда за закаляване, за отвръщане, за отпускане. Съвсем наясно съм, че няма как да бъде конкурентно на истинско японско камисори, но поне да успее да се обръсне човека.
Далеко сме от мекотата на бръснене на някой английски бръснач. Добре, успях да направя едно минаване. Не е лоша дълбочина на бръснене, прилично. Сега се замислям за човека, който беше импровизирал и направил август за игрите на пяната. Много идейно. Желая му късмет и да стигне до края на това интересно състезание, по-скоро предизвикателство. И дано от топ 10 слезе на топ 5. Поне след началното класиране, когато и да е то. Така. Острието има лека усмивка, обаче в началото има едно доста плашещо ръбче, което съблюдавам, защото от другата страна на бузата имам един белек от турския седев. Как да стане тука? Трудно.
малко съпорт от другата ръка, защото иначе седи на кръста ми, седно съм се хванал на някакво хоро. Мисля да кажа, че успях да се избръсна първо без да се порежа. Доволен съм. Захвата е малко по-нестандартен и на моменти ми е под въпрос дали държа правилно, но след като всичко мина успешно, считаме, че съм успял. Нека да видим какво ще каже стипцата. За сега при изплакване не се усеща дразнение. Мислих си скоро за начина на определяне усещането след използване на стипца. Ако се срежеш, има участък, в който има кръв, реално там усещането е най-силно. Ако кажем, че това е силно, на местата, на които си се прожулил, протъркал, да го кажем, там е средно ниво. А когато няма никакво усещане, да живеем ниско или липса на усещане, така би ги квалифицирал аз. За момента имаме участъци с средно усещане и с ниско. Дори ви уверявам, че има мръснения, в които лицето ми е било по-наранено. Браво на Пламен. Много съм благодарен за съпорта, съпричастността, която оказва. Надявам се на него да му е било приятно бръснането с, да го кажем, този български продукт. Надявам се да има все повече такива изпълнения защото реално света на класическото бръснене е необятен и дава възможности за всякакъв тип творци. Искам да ви пожелая всичко най-добро, да бъдете здрави, приятни емоции с бръснене, с други неща. Идва сезона на почивките. Всичко добро!